Хора, вали дъжд. Както изглежда, ние сме в зоната, ще правят парк. 58 блок, аз съм на 11, тя е на 12. И както си личи, ще е мокро. Днес е мокър ден. Какво да се прави? Даже тук се хлъзга. Уай! Аз е едно смаледи. Хора, личи си. Вижте. То ведно си личи. Ема личи. Не, аз ме изписах. Вижте, локви, дъждовен ден, лятно време дъжд. Бах си. Време. Това не е време, това е фашово време. Да, това е вярно.